Господин Белчев, честита победа, историческа победа. Отивате на бараж за Първа лига. Да, радвам се на победата. Мисля, че с поглед на показана презаслужена. Имам предвид, че имаме по-добри положения за гол. Въпреки, че през по-голяма част от мача отстъпвахме инициативата на отбора на ЦСКА, но съм щастлив от усилията и работа, която отбора свърши през седмицата изобщо от началото на сезона. Така че гледаме напред и се готвим по най-добрия начин. Категорично представяне на отбора на Арда, резултата можеше да е и по-добър. Да, наистина резултата можеше да е по-добър, ако се бяхме реализирали положенията и имаше и атаки, които трябваше да ги доразвием по най-добрия начин. За съжаление се случи, но така е в футбол. Някой път се получава, друг път не. Гледаме напред и има върху какво се работи. Предстои последен матч с Ботев Гълъбово, който е без значение. Мислите, ще се насочи изцяло към баража? Вижте, за нас всеки матч трябва да до края е важен. И ще опитаме да играем, да не губим игрови ритъм, ще играят, мисля, че ще би нека да отида първо да възстановим футболистите и ще преценим, имаме хора, с които висят с картони, може би ще ги предпазим тях, но като цяло отиваме един отговорен матч, който трябва да покажем добро лице. Феновете видяха истинско зрелище на терена, стадионът беше препълнен, какво ще им кажете? Аз и преди матча им благодарих на феновете за подкрепата през сезона до този момент. А днеска бяха страхотни и още от първата до последната минута подкрепяха отбора, за което им благодаря от името на целия отбор. Надявам се за напред да е така и най-вече да постигнем заедно целта, която е поставена пред клуба. Благодаря, успех!